Да. На трето място сме първенството на 3 точки от първия. Обвиненията на другия отбор, че си влизал в събликал, ние така или иначе не сме дошли. Аз пиара на другия отбор не мога да го контролирам. Купуват ли се мач вечерното, ото има ли го още? Пиара на другия отбор не мога да го контролирам. Твоето мнение, продължава ли тази лоша черна статистика в бургаския футбол, което смазва бургаския футбол? Има ли го? Коя статистика? Не знам дали го има. Трябва да питате другия отбор, защото те говорят нещо и те дават някакво изявление за черно тото и за купуване на мач. Нашия отбор нищо не говори. Не знам, що мен ме питате. Това, че аз съм по-известен от целия им клуб, съжалявам. Искат с моето име да правят пиар. Съжалявам. Разочарован ли си от бургаския футбол? Да, естествено, да. Аз продължавам да се боря. Имам си отбор Черноморец, се казва, който начертали сме с пътеката. Вървим си напреди. Да.